Какво се случва, когато пазара пада, а твоето портфолио расте? Точно това се случи с моя акаунт в Interactive Brokers през първото тримесечие на 2026 година. Докато S&P 500 се срина с минус 4% и половина, аз завърших Q1 с плюс 4,3%. Разлика от почти 9%. Кои позиции спечелиха, кои ми отнеха пари, как работи стратегията с Covered Calls, всичко това ще разгледаме днес. Съдържанието в този канал е само с образователна цел и не представлява финансов съвет. Аз не съм лицензиран финансов съветник. Всяка инвестиция носи риск от загуба. Направи собствено проучване преди да вземеш каквото и да е финансово инвестиционно решение. Нека да започнем с числата. На 1 януари стартирам с 243 703 евро нетна стойност. На 31 март стойността е 303 035 евро, ръст от 59 332 евро. Веднага трябва да уточним, че не всичко е от инвестиционно представяне. Реално добавих 37 665 евро нови депозити и прехвърлих 13 279 евро от втория акаунт. Реалната органична печалба само от инвестирането е 8193 евро. Разпределението на тази печалба показва ясно откъде идва стойността. От поскъпването на акции 9104 евро, от Форекс, т.е. поскъпването на долара 4156 евро, дивиденти 2606 евро, опции върху покрити колове минус 4163 евро, комисионни минус 249, лихви по маржен заема минус 275 или общо печалба за периода 8193 евро, като времево претегната печалба е 4,34%. Секция 2. Топ победители. Кои позиции ми спечелиха най-много за този период? Победителите реално са концентрирани в три сектора – енергетика, здравеопазване и рейтс. Точно обратното на това, което доминираше в S&P 500. Ето графиката. Кои са компаниите? Основните компании. ExxonMobil в енергетиката, Realty Income, Reed, Johnson & Johnson здравеопазване, Oneok енергетика, Verizon телекоми, Altria Group потребителски, цигарения бизнес, Bristol Myers здравеопазване и Кока-кола. А сега ще представяме горчивото. Тези позиции ми отнеха стойност. Първи в класацията е Main Street Capital с минус 3075 евро. BDS, сериозна корекция от 60 долара на 53 долара. Палантир, минус 1516 евро. Охлаждане след големия ръст 2025 година. XXR8 или ETF, който е на акумулиращ ETF върху индекса S&P 500 от 628 падна на 600 евро, което е минус 4,52%. Microsoft минус 1100 евро. Както знаете, имаше слабост в Q1 на техническите компании, технологичните компании. RS Capital минус 863 евро. JP Morgan Global Equity минус 703. Amazon минус 512 евро и Google минус 549 евро. Важно уточнение е, Палантир, въпреки капиталовата загуба от 1516 евро, все още има много сериозна нереализирана обща печалба, която е 4556 евро, тъй като съм ги купувал на средна цена от 55 долара, а в моментната цена е 146 долара. Тук специално ще обърна внимание за получените дивиденти за първото тримесечие, тъй като дивидендите са гръбнакът в моята стратегия. За Q1 получих 2745 евро дивиденти бруто, като след удържан данък при източника, основно на американските компании, 2606 евро за трите месеца или средно по 865 евро на месец. Като
Най-големият донор е Realty Income, който изплаща дивиденти всеки месец. На второ място Verizon 310 евро, Altria Group 285 евро, Oneok 270 евро, Main Street Capital 245, Stack Industrial 198, AbbVie 175, Johnson Johnson 145 евро, Coca-Cola 120 евро. Реално над 10 компании изплащат дивиденд, а именно тези пари, които влизат в моята сметка, независимо от това на къде се движи пазара. Продавам покрити кол опции с цел реализиране на премия върху акции, които притежавам с цел да се събира премия, но реалният резултат в Q1 е доста стресиращ. Минус 4163 евро реализирани загуби, плюс открити позиции с нереализирана загуба от 605 евро. Основно загубите са от Johnson Johnson, Verizon, Altria Group, Coca-Cola, Procter Gamble, Realty Income. Печелившите са Oneok, AbbVie, ExxonMobil. Но трябва да се има и друго предвид. Например, Johnson Johnson ми донесе 3272 евро капиталова печалба нереализирана, а от опциите имам минус 1441 върху нея. Нето пак съм на плюс, но тази стратегия реално ограничава потенциала за растеж, но пък добавя стабилност. Но съм си взел поуката за първото тримесечие и променям стратегията, тъй като това изисква и усилие да се занимаваш, да контролираш кои опции изтичат, дали трябва да ги ролнеш или да ги изкупиш обратно с цел да не се продадат акциите. Преминавам на нова стратегия. Купувам JP Morgan Equity Fund, който в себе си стратегията му е да продава кол опции с цел по-висока доходност. Реално по-късно ще го разгледаме и него. И тук това е най-интересната част. Ще направим едно сравнение с бенчмарка S&P 500. Аз самия държа 55 дяла SXR8 и затова го използвам като бенчмарк за сравнение. Това е ETF фонд на iShares Core S&P 500. За този период моето портфолио е поскъпнало капитал от 4,34%, докато SXR8 е спаднал с 4,52%. Като за мен три са основните причини за тази разлика. Първо, секторната локация. В S&P 500 над 33% са в технологичните компании. Magnificent 7, Nvidia, Apple, Microsoft, Amazon и така нататък. Докато при мен водещи сектори са енергетиката, здравеопазването и REITs, които се представиха доста добре през първото тримесечие. Също така генерирах дивиденти на стойност 2745 евро, докато SXR 8 е акумулираш ETF и не изплаща дивиденти, което от друга страна е добре от гледна точка на данъчни цели. Също така, третата основна причина е поскъпването на долара, тъй като голяма част от моето портфолио е в акции, които са в долари. Това съответно се отрази за разлика от миналата година, когато долара беше отслабил и тогава S&P 500 се представя доста по-добре. Но все пак трябва да се има предвид, че едно тримесечие не е достатъчно, за да се направят генерални изводи. Не претендирам, че мога да бия S&P 500 в дългосрочен план. Все пак моята цел е малко по-различна. Основната цел е да генерирам паричен поток, а не само растеж.
Ето как изглежда портфолиото към 31 март 2026 година на обща стойност 376 866 евро. Основните топ позиции са JP Morgan Global Equity Fund 50 000 евро, Realty Income 36 000 евро, VHYL Vanguard High Dividend ETF 36 500, AbbVie 35 800, iShares S&P 500 33 000 евро, Stack Industrial 21 600 евро и така нататък. Като трябва да се има предвид, че тази стойност е стойността на акциите, а нетната стойност трябва да извадим и маржин заема, който е около 75 000 евро. Ако намираш такъв тип видеоанализ да ти е интересен и полезен, натисни лайк и се абонирай за канала.